Салидо. Грешка при изчистването на топката и това е изравнително попадение. В 25-та минута Кевин Сейхас се... Ето тук изглеждаше така сякаш ситуацията. Обаче на Милош Петрович попадна право в гърба на Маркело. Кевин Сейхас нямаше проблем. Надиграва се 1-1 с Деян Лозев. Ще бъде ли това гол за Берое? Да! В 50-та минута Зарали изравняват. Кевин Сейхас попада в прегръдките на своите съотборници. Лозев, Хуан Капинеда, оттам нататък футболиста от Доминиканската република. В последствие Кевин Сейхас. Още едно негово центриране, което не изглежда никак лошо. Гол за Берое в 76-та минута. Много добър усет за позициониране. Въпросът е, че нито Феликс Штраус, нито Петрашил трябваше да допускат топката да се озове в нападателя на Зарали. Много прати топката към далечния фланг. Сега хубаво центриране, увисна Левин Тумба и това е гол. В 28-та минута Берое повежда. Отново какво се случи пред вратата на гостите. На първо време решението на Салидо да смени фланга, хубаво диагонално центриране и момента, в който Левин Тумба увисна фатално. Струва ми се, че в момента, в който и Уилям Функю успя да достигне до топ. Свободно пространство се открива пред Кевин Сейхас. Малко по-назад дойде подаването за футболист с номер 23 Алеандро Годой. Кевин Сейхас продължава към Леандро Годой, който надбягва отбраната на Черно море. Леандро Годой сам срещу Пламен Илиев и това е гол. В момент се получава. Сейхас сега има възможност за удар. Прави го Кевин Сейхас и ето още едно добро спасяване на Димитър Евтимов. Тази 40. Все пак да видим. Удар към вратата, който не е никак лош. Спасяване на Левин Тумба. Барос записан като резервен вратар. За тях обаче само след малко, тъй като Янко Георгиев успява да опази вратата си за пореден път. Много агресивен е Берое без топка в началото на среща. Въпросът е колко време Старозагорци ще могат да поддържат това темпо. Сега спасяване. Много сериозно отива в полза на Берое, а можеше и резултата да отива. Зарали до края на двубоя. Кевин Сейхас с удар от далечно разстояние. Имаше рикошет и това... Какво обаче е решението на Кевин Сейхас? Именно такова. Без проблеми. Сейхас проследи за движението на Леандро Годой. Буксира. Много добра намеса там на Йовков. Извеждащо подаване към Годой, до който ми струва, че аржентинецът ще достигне. Сега шути. Хубаво подаване на Уей към Кевин Сейхас. Центриране към Леандро Годой. Добро първо докосване на Леандро Годой. И продължава. Този път в дясно Сейхас, подпомогнат от Ойер Сариеги. Отдаване на Сейхас и тук пропуск. Пресечен извеждащия пас към Леандро Годой, но атаката в зелено не е приключила. Хубаво центриране. И така Ботевраца ще играе полуфинални срещи. Обион с колебливи действия и възможност за Годой, удар на Годой, феномен. Това Хуан Капинеда първи достига до топката. Ще е възможност за центриране, нещо Порвичо сега, Пинеда. Пинеда удар от много малък. Отбор записва Ерик Пиле. Даване в наказателното поле, шанс за Берое. Но за много важна намеса на Матвей Игонен, тъй като изстрела бе в страни. Очевидно топката се насочваше в близост до страничния стълб на вратата на Ботев Пловдив. Отново отдясно и отново Хуан Капинеда. Подаването към Кевин Сейхас, който центрира сега като... Доста изборен изглежда Роберт Мазан. Няма как и да е иначе. Тежание на Берое. Кевин Сейхас изчаква да бъде дублиран на фланга от Милерал. Тук и неговото центриране към Годой. Поле. Леандро Годой не е в положение на засада. Бързо успява да си върне притежанието на топката тогава, когато я загуби. Добра комбинация. Възможност за... Варна вероятно ще действа от този момент до края на двубоя с 4 в отбрана. Двойна комбинация между Сейхас и Пинеда. Възможност за... Кевин Сейхас, добре познатата му роля, изпълнява ъгов удар и още една добра за гостите.
Ето го и центрирането. Пинеда продължава. Шанс за Берое. Най-чистата. Отборът той отбеляза хет-трик. Поредна го удари, точно Годой игра с топката на Сочия. Нередно в наказателното поле. Удар на Леандро Годой. Белград трябва да се защитава. Суматоха. Преодолява Давид Суарес. Няма нарушение, за каквото претендира. Това много здраво влизане, но чисто от страна на Кевин Сейхас. Публика. И отново ситуацията се повтори. Неуспешно центриране. Прекрасни. Или Рао, който изигра по възможно най-лошия начин това положение. Да с голмайстора на отбора на Бил Макди. Тъй като многократно беше свързван с изходящ трансфер. Сблъсък на терена. В предни позиции в хода на двубоя и в частност на второто полувреме. Александър Георгиев стигна до топката. Тя бе подадена от Бауренски. Ботев Враца, Септември, Спартак Варна и Славия. Добре изглежда това нападение на Лерой Дуарте се забави тук. Имаше страхотна възможност да комбинира с Ерик Биле. Бала за Майкон. Добро разиграване. Фабио Лима ще достигне ли пръв до топката? Това прави Кевин Сейхас. Жувел Цумо обаче с изключително добрата си физика беше на път да предотврати това Кевин Сейхас да стигне до топката след. Наско Милев успя да измъкне топката в крайна сметка. Георги Търтова да е до момента, в който Само Киев. Отбори от Лига 1 на Франция. Английски тимове. Така че ще бъде мух. Към Папазов. Много Мартиначков, този път не точно. Кевин Сейхас. Хубаво извеждащо подаване към Артур Мота. Сейхас. Това е впечатление, че повече от атаките в зелено се развиват в Хубаво диагонално подаване. Кевин Сейхас към Ойерстарек. Беше ли в чиста позиция Леандро Годой? по времена на срещите си. ЦСКА пък трябва да намери начин да издържи в начало. Юношите на Порто намери Кевин Сейхас. Пас към вътрешността на терена. Мира в незавидна позиция, но не знае как се печели срещу Берое, тъй като предишния сблъсък между двата тима Демонстрираха Салидо. Складроне. Пинеда също продължи и добрата атака на Берое. Топката достига до левия. на домакините. Не успяха беройците да се организират за бързи.